За първи път в България някой го опитва. А сега съм подготвил една изненада за Боби. Нещо, което никой в България все още не е опитвал. Специално за тебе в фризера бързо ти сложих елексир роза дамасцена българска, която представихме преди няколко дни в Япония и японците погодяха по нея. Ще ми е много интересно твоето мнение. За първи път в България някой го опитва. Няма кофеин. Тази напитка е без кофеин, но е с родеола розея, което е също функционална напитка, но без кофеин. Само искам да видиш цвета. Опитай. Много як вкус. Браво. И ми, приятели, освен да го пускаме и в България, не знам какво друго трябва да направим. Точно с розовото масло се усеща супер натурално, но не е натрапчиво да ти тежи. Да. То е с истинска роза, пак няма консервант и няма и кофеин, но пък действа фокусиращо. Какво повече?